Добре, момчета, предстои ни едно тежко състезание. Нека да поговорим малко за него, да разкрием на хората как се чувствате, как премина подготовката ни, като цяло всичко свързано с състезанието. Първо да кажем, че четвъртък, утре заминаваме за Литва. Предстои ни европейско състезание по граплинг. В събота сутринта се мерим, правим кантар. И в събота са всичките ни мачове. Неделя се прибираме. Кажете ми, споделете ми вие как се чувствате 2-3 дни преди състезанието. Аз чувствам много добре, страхотно. Нямам търпение за първото ми международно състезание. Нека само да спомена, че ти си многократен републикански шампион и по граплинг, и по ММА. Как се чувстваш наистина от първата ти възможност за това да можеш да защитиш? Реално нямам търпение да видя какво е на международното първенство. Добре. Думата на най-малкия. Васко, ти си на 8 години. Кажи как се чувстваш от факта, че за първи път ще излезеш на голям форум, при положение, че само преди един месец се завърна от състезание като републикански шампион по граплинг, след уникално представяне. Как се чувстваш на тези години и как мислиш, че ще се представиш на подобен голям форум с всички добри състезатели от цяла Европа? Много добре. Добре, как протече подготовката ти? Много добре. Колко спаринг партньори имаш? 3. Приема. Добре, имате ли изградена стратегия с треньора, по която да я работите? Да. Мислиш, че успееш да станеш европейски шампион на 8 годишна възраст? Да, със сигурност. Със сигурност. Добре. Колко опонента Васко имаш в категорията? 6. 6. Иван, здравей на теб. След добрата година и хубавите международни представяния на европейско, вице-европейски шампион, на световното достойно представяне с колко победи бяха? Една победа и 2 загуби направихме. Да. То една от победите не беше също много силен противник. Общо взето много републикански титли тази година, много международни състезания, както по граплинг, така и по ММА. Предстои ти последното голямо състезание за тази година. Имаш вече достатъчно опит. Как мислиш, че ще се представиш на състезанието, което ни предстои в Литва? Мисля, че ще се представя супер. В коя категория състезаваш? В 44 кг. Добре. Смяташ ли, че някой от твоите опоненти би те затруднил или би бил сериозна конкуренция за първото място? Не мисля. Добре. Само да спомена, че тази подготовка, която водим за това състезание, е близо около 3-4 месеца. Направихме един летен лагер, който беше насочен изцяло към граплинга. Това ни беше и целта тази година да завършим годината успешно с състезанието, което ни предстои след няколко дни. Марти, здравей на теб. Ти си републикански шампион по граплинг, балкански шампион по ММА. Имаш международни отличия вече. Как се чувстваш при факта, че отново имаме възможност да стъпиме на европейския връх? Как се чувстваш от този факт? Много добре. Имам сила. Чувстваш ли се достатъчно подготвен, силен? Да. Добре. Мислиш, че някой от твоите опоненти ще може да те спре на състезанието? Не. Колко човека имаш в категорията? 3. 3. От кои държави се знаеш? Един е от Литуана и другите двама са от Украина. Украина. Доколкото знаем, Украина са най-силните ни опоненти, нали така? Да. Имаме загуби, имаме и победи от тях. Добре, как протече за теб подготовката ти?
Много добре. Летния лагер, всички знаем, че го направи страхотно. От тогава губи ли форма? Не, Добре. В коя категория състезаваш? 40 кг. 40 кг. Добре. Вика, здравей на теб. Достатъчно опитен си и ти, както Иван. Имаш европейски състезания тази година, имаш световно. Многократен републикански шампион си. Изпуснахме титлите европейското и световните тази година. Смяташ ли, че вече е време да си вземем своето? Смятам, взех доста голям урок от загубите и мисля, че този път ще се справя доста добре и ще стана европейски шампион. Колко опоненти имаш в твоята категория? 14 опонента. Това ще бъде доста трудно състезание за теб, за мен като треньор. Но аз мисля, че подготовката твоята, както и на другите момчета, протече доста добре. С оглед на техниката и на физиката, която постигнахме за тези 4 месеца. Смяташ ли наистина, че ще има опоненти, които ще те затруднят към пътя да до върха? Мисля, че ще има добри опоненти, защото е европейско първенство, но аз съм твърде подготвен и ще успея. Как смяташ да се върне малко назад? Какво не ни достигна на последното голямо състезание, именно световното в Абу Даби? Какво не ни достигна да стане световни шампиони? Не бях сигурен, че ще победя и бях доста притеснен, че съм сам, няма кой да ме подкрепи и не бях толкова хидратиран, за да издържа цялата битка. Да, както знаем, там условията са доста тежки. Може би адаптацията не си успял да я направиш на 100%. Добре, смяташ ли след европейското, след световното, че наистина си натрупал достатъчно опит, за да може от тук насетне да печелиме европейски и световни титли? След европейското и световното, след загубите, си дадох урок, че трябва да тренирам 2 пъти повече, за да успея и наистина го направих. Тренирах 2 пъти повече, мотивирах се 2 пъти повече и мисля, че ще успея. Добре, благодаря ти, Нико. Нико Иванов, брат на световния шампион Марти Иванов. Нико, първо те питам, как се чувстваш, като знаеш, че брат ти е световен шампион и то стана преди няколко месеца само? Чувствам се уникално. Това да знам, че брат ми е най-добрия в света е наистина много голяма гордост и не знам, не мога да го пиша с думи. Той е само на 10 години. Кажи ми, мотивация ли е за теб на факта, че е по-малък, въпреки това мотивира ли ти теб? Мотивираме, да, особено като се прибира от световното, ме мотивира много мотивира. Добре, аз мога да потвърда този факт. Наблюдавам, че откакто брат ти стана световен шампион, ти започна да работиш много сериозно и наистина постигнаха много добри резултати с физиката ти и техниката ти, за което поздравления. Благодаря. Но това ще е второто ти всъщност за тази година международно състезание. Първото беше в февруари месец в Сърбия, европейското. Там какво постигна като победи и загуби? Загубих 2 пъти, спечелих 1 път и се класирах на 6-то или 7-то място. Не съм сигурен. Да, направи една от най-добрите хвърляния, на една от най-добрите очимата. Нали така? Да. Добре. Нека поговорим след тези загуби. Нека спомням, че ти си един от шампионите на България. Как мислиш, че се представиш на състезанието, което ни очаква само след няколко дни? Смятам, че ще се представя много добре. Честно съм много подготвен и вече нямам търпение да отида и си взема мачовете. Доколкото всички знаем целият отбор, имаш един от най-сериозните опоненти при теб. Имаш момче, което е с
много сериозен рекорд от 70 победи от Украина. Как смяташ, че ще протече матчът с него? Той е прекалено опитен, има световни първенства, мисля, че има и световни отличия. Смятам, че ще бъде много труден, много тежък матч, но ще го взема. На всяка цена трябва да го взема. Дойче, искам пак да се върна към теб. Нико спомена, че мотиватор е брат му, нали? Го е мотивирал по-скоро, след завършването си от световното. Кажи ми ти обаче, ти си спаринг партньор целогодишен на световния шампион. Ти му помага за подготовката на световното, сега той ти помага за твоята подготовка за европейското. Мотивира ли те това нещо, че един от спаринги партньорите ти е световен шампион? Да, много ме мотивира и искам да стана като него. Ивана, искам да поговоря и с теб относно брат ти. Кажи ми как ще се почувстваш, когато и ако брат ти успее да стане европейски шампион само на 8 години? Ще се почувствам много добре и ще се радвам много. Смяташ ли, че и двамата бихте станали европейски шампиони и бихте постигнали такъв добър успех? Да. Аз мисля, че подкрепата, която ще си дадете като братия, би ви помогнала доста в състезанията. И това ще е един плюс за него и за това, че наистина целият отбор решихме да го хвалим толкова рано в голямата игра. Но всички ние вярваме в него и мислим, че успее. Добре, Васко? Как се чувстваш, Василе? Ти, брат ти, за теб мотиватор ли е? Той изкара доста състезания международни. Искаш ли да станеш като него? Искаш ли да посетиш и ти подобни големи форуми? Много искам. Готов ли си за след години и половина за световно първенство, Васко? Да. Добре. Викал, кажи ми как протече като цяло цялата подготовка за вас? Общо взето има ли ключове, на които наблягаме? Има ли техники, на които наблягаме, нали, без да ги конкретизираме много? И имаме ли изградена стратегия, по която работихте за това състезание? Повечето наблягахме на една и съща техника, не на различни, защото не може пет техники да се работят за една седмица, трябва една поне постоянно 6 месеца да се работи, за да усвоиш и да направиш на състезание. Както ние работим армбар от нападение, от защита и така го работим доста време и мисля, че 100% някой ще успее да победи с армбар на състезанието. Да, както знаехме, точно този тип на работа, който правим ние в нашия клуб, ни донесе и страхотен успех и на последното състезание по граплинг, на което направихме блестящо представяне, невиждано за България според мен, с 17 победи, само една загуба. Аз мисля, че повече от победите ни бяха с Дарс или с Амбар. Не, с Амбар. Тоест, по-скоро тук факт е, че повече от мачовете ни бяха с submission, а не по точки спечелени, което е показател, че работата в залата и начина на методика ни дава успех. Добре, нещо друго в подготовката може ли да добавиш, което ти е направило впечатление, което мислиш, че би ни разграничало от нашите противници? Че според мен ние работим доста за силата, защото силата също е важно в матча, а другите отбори не практикуват все едно силови тренировки и не отделят време за тях, а ние повечето пъти отделяме време за силовите, работиме с дискове и така си качваме доста силата за състезанията. Добре, предстои да видим дали тази наша стратегия, която сме изградили за състезанието, ще ни донесе успехи и дали печеливша ще бъде техниката или ще бъде и силата и техниката в едно. Скоро предстои да разберем наистина.
За мен най-важно беше силовите тренировки, защото качването на една категория нагоре за това състезание беше много важно да кача сила и мускулна маса. И силови тренировки ми помогнаха най-много за подготовката. Мисля, че нашия отбор ще е много по-подготвен там и мисля, че другите отбори няма да са толкова подготвени колко нас в силата, в мускулната маса. Ние сме тренирали тренировки за ММА и всичко там ни помага много. Да, да споменем, че ние като цяло сме ММА бойци и това хем е плюс, хем е минус, защото имаме агресията, нападателността, защитата на ММА бойци и понякога това се оказва проблем за нашите опоненти, ако са с чист граплинг. Видяли сме го неведнъж. За това, че ще се представим добре, аз също смятам, че ще се представим добре. И то не е добре, а доста добре. С оглед на това, че ние сме хегемони в България. Последните години нашите рекорди относно победи и загуби са доста положителни спрямо другите отбори. Тоест нашите победи са много повече, отколкото загубите ни. Но нали знаете, че все пак това ще е европейско първенство и най-добрите от Европа граплери и ММА бойци ще бъдат на него. И всеки ще иска да стигне до върха. Това е факт. И ще ни бъде трудно състезанието, но ние сме бойци и сме свикнали да печелиме трудни мачове и трудни състезания. Както ти, Виляне, сам знаеш, с теб сме ставали републикански шампиони на антибиотици, на Много трудни, да. много тежки моменти за нас, но въпреки това сме се успявали да стигнем до върха, както и с другите момчета. Добре, в предходното състезание ти играше на категория. На категория 52 юноши. Тази категория държахме доста време. Вече порасна доста, натрупа мускулна маса. Сега сме качили на 56 кг. 58. 58. Тази категория ще успееш ли да задържиш Да, през мисля, другата че година? и другата година ще я задържам и ще се чувствам много по-добре в нея, много по-силен. Много по-добре, да. Да, винаги с теб свалянето при състезание от 6-8 кг ни влияеше не толкова добре, особено в последните месеци. Затова и аз мисля, че тази категория се чувстваш доста по-добре. Добре, момчета, искам и да ви попитам всичките, че факта в подкрепата, която имаме, от която имате всъщност, имаме от родителите ви, е много важна. Кажете ми, те са причастни с нас, с това, което правим? Помагат ли в хранителния режим, в подготовката, в подкрепата? Разкажете ми малко повече какво се случва в семейството. Подкрепят ли ви като цяло? Да, има огромна подкрепа, както и от семейството, така и от треньора и правят всичко възможно за нас. Помагат ни при хранителните режими и при абсолютно всичко са до нас. Аз всеки ден спазвам режими и се опитвам винаги да съм под категория и да не съм над. Тоест ти се храниш правилно, Да. ядеш храни, които ядат останалите сладки работи, вафли, шоколади, чипсове и така нататък. Стремиш се да си целогодишно по-скоро нека да го наричаме хранителен режим, защото като наричаме хранителен режим звучи така много стрескащо. Просто се храним правилно, имаме правилна култура на хранене, което е здравословно за нас, помага ни на поддържане на целогодишно перфектна форма, което е доста полезно за вас като подрастващи. Иване, при теб, как и вкъщи, вие сте двама, както и при Вилян сте двама, но вие сте двама. Родителите как се оправят с двама спортисти, които целогодишно се готвят за състезания? Много добре, подкрепата е огромна. Добре, Васко, кажи ми, има ли моменти, в които родителите не ти позволяват да хапнеш нещо сладко, въпреки че ти се е хапал? Има ли такива моменти? Има. Как гледаш на тези моменти, на тези ограничения? От сладки работи, от храни, които не са полезни за един спортист?
преодоляваш ли ги лесно тези ограничения? Да. Добре. Вико, ти? Имам волята да се държа да не ям сладко, защото вкъщи, навсякъде, в училище, всички си взимат бокуци и разни работи, но аз имам огромна воля и се държам да не ям сладко. Заради категорията, защото доста килограма свалям, около 3 кг и едно парче шоколад ще ми е доста. Добре, да спомена само пред всички, които ни гледат, че ние сме отбора, който никога не има проблеми с килограмите. Изключително стриктни сме в тази насока. Както и за световни, и за европейски. Дори в последно време искам да ви поздравя целият отбор. Абсолютно всички, защото спрях да ви следя да правя 24 часов мониторинг почти, като имам напълно доверие, че вече знаете как да се храните, как да влизате в категории, кога да започнете да влизате в даденото сваляне, за да може на кантара да стъпиме точните килограми. И аз ви поздравявам, че на тази възраст успявате да постигнете точно това, което нашия отбор иска, а именно точни килограми, да не сме прекалено леки на кантара, когато стъпим, да сме максимално тежки в допустимата граница за всяко едно състезание и също време да се чувстваме добре, нахранени, възстановени. Това е много важно, за което наистина целият отбор ви поздравявам. Това означава, че културата и на хранене и на режима е доста голяма, не само в тренировъчната зала, а извън тренировъчната зала, което е страхотно. Аз искам да завърша с нещо, което искам да го постигнем. Тази година имаме републикански титли, балкански титли, имаме световна титла, единствената титла, която ни отсъства, европейската титла. Ако успеем да добавим в страната на славата и европейска титла, може би ще бъдем един от малкото отбори в цяла България, не говоря за бойните спортове, говоря за отборите като цяло, които за 25-та година ще притежават пълен комплект от титли. Не знам дали го осъзнавате това нещо. Аз съм се устремил на там, мисля, че ще успеем и това ще бъде голям успех за нас. Да завършим годината по брилянтен начин. По начин, по който заслужаваме всички. И това е. Очаквайте ни много скоро с европейски титли. Състезанието споменаме, че е на 15 ноември, Литва. Подготвени сме, силни сме и неделя се прибираме в България на 16 с европейски титли. Чао!